Добър ден на Калин Търсийски и Ивана Иванова. Извиняйте, добър ден на Ивана и на Калин. С Калин сме се виждали, с Ивана не. Здравей. Здрасти. Калин, отдавна искаме да го каним и се чудим точно по какъв повод. Решихме, че днешния ден е много символичен за теб и празника утре. Да, така е. И затова и се радваме, че ти си тука. Да кажем, че Калин е... Ама не го сравняваме с Христос. Не, само... Да кажем. Само в обредата. Да. А само да кажем, че в твоя живот има два периода. Сигурно към 8, но да ги сведем да, за два. Два генерални, Ивана е била с тебе през... Да. Не знам през кой, през тъмния период, е, да кажем. От 30 годишната ми възраст във всички по-нататъчни периоди. Но... През тъмния и през светлия. Да. И как си го търпяла? Ние сме чели някакви неща, нали? Всъщност, дай да разкажем тъмния период. Или ако искаш, ти ще го разкажа. Да ти го разкажа. Ами аз съм го разказал в романа Алкохол и в романа Лудос и в около 100 разказа, които издавам. Между другото, само да те прекъсна, зачета преди малко в гримьорната някой от екипа книгата и каза, леля, тя е много тежка тая книга. Исках, но тя е истинска. Тя не е точно тежка, е много оптимистична и вдъхновяваща книга. Поне така са ми казвали, аз не съм я чел. Но е книга, която от дълбок мрак, който между другото е дълбок мрак, но е доста смешен. На места черния хумор е такъв, както каза едно мое приятел, че е един голям поет, всъщност младия поет Стефан Иванов, черния хумор е такъв, че можеш да умреш от него. Да, ма ти взе да се хвалиш много. Как е... Добре, как... Нека тя да разкаже да. Този черен период. Как го изкара черния период? Ти какво... Защото той за хората, които не са вътре, някой път е много по-черен. Е. Ами трудно... Това е безчестен отговор, според мен. Общо взето трудно, с много колебания напред и назад, с намерение да се разделяме после. Това исках да те питам, какво те кара да се закрепиш, нали, при положение, че човека е откровен, пияница, пройдоха и всякакви там... Ами, примерно, мързяло ме е да се разделя с него. Не знам. Това е някаква рутина, да кажем. От една страна рутина, от друга страна аз съм имала много силна любов към Калин. Сега, ние забравихме да кажем, че ти си психолог. Време. Ми, за да се... Що имала... Ми, значи, любовта според мен се дели на два периода. И може и на три, на четири, на пет. Тая страстната любов, тя не трябва цял живот. С някакво се лъжим, всички го знаем това. Или, после идва... Едно друго чувство, което, как да го кажа, то е някой да ти е много близък и да го обичаш и да искаш наистина да си не, пак непрекъснато с него, ама не по този чисто сексуален път да се върви. И вече ще ви кажа за другата любов, надявам се след 20 години. Да, в кой период беше, да, това искаш да питам, в кой период беше, когато ти се случиха всички била тези неща? Била съм в двата, за които да. Говоря. Колко години сте заедно? 2000-та година, 12 години. Те ни бият път. С две години. С две години ни бият. Всъщност аз бях да кажем, защото някои хора не знаят. Аз бях лекар в Курило, а това е най-голямата... клиника в България, психиатрична. След иначе... Радневската болница. Ние сме чували, че това е от един психиатър, който живее в Нью Йорк. Сме чували, че това е края на света. Канов. Канов, да. Той каза, това е края на света. Канов е голяма работа. Да. Края на света е... Корил? Не. Да. Карлуково е края на света. Може би се обърква. Може би е. Корил но... е център. А може би аз се обърквам. Значи, Корил е Софийската голяма психиатрия и наистина той е една от спирките. Когато стигне там човек, си казва, ето това е края на света, но има и по-край от края. Винаги има по-дълбоки потъвания. Общо взето, това е психиатрията. На такива места хората, които имат психични проблеми, отиват и се лекуват. И също и такива, които имат
психични проблеми и отиват да лекуват хора. Каквото беше това случай. Не, и двамата бяхме там. Тя беше психолог, да аз бях там. Психиатър. И тя си ходиш всеки ден. А ти си също психиатър? Тя е психолог. Психолог. Аз съм лекар, тя е с университетско. Медицинско образование и хуманитарно образование. И на кое му е по-трудно? Там, да, кога трябва да работиш. В смисъл, ти даваш хапчета, ти даваш ли хапчета? Не, аз не. Аз давах хапчета и правях електрошокове, а тя се занимаваш с изискана... Ма ти наистина правиш електрошокове. И съществуват още машини за електрошокове. И между другото, в някои случаи са много по-безвредни и много по-животоспасяващи. Защото лекарството цял живот... Нека да се знае наистина за електрошока, че той, независимо от това, че не му е изяснено, не е изяснен механизма, по който той действа, така в обществото се смята, че той едва ли не ти изпържва мозъка и някакви такива неща. Всички сме гледали полет на куковиче гнездо. Няма такива работи. Кинематографично пресилено. Става въпрос за едно рестартиране на компютъра, общо взето. Изтриване на цялата... по-нова и се предполага патологична информация в мозъка. Тя изчезва, всичко останало си остава. Сега да не го прехвалим и да тръгнат хората да си прилагаме аз домашни да си правят електрошок. Окей, да има се изненадах, че още е практика. Ами то е добро за средство. Ти подмамваш ли се пак да станеш лекар? Много често. Това е една от най-силните течения, по-силно от Gulfstream, което може, нали, като си отдал толкова много. 10 години от живота ми са минали само в учене на медицина. 6 години на медицина и след това 4 години на психиатрия. И след това се чувстваш цял живот, ако се откажеш, като дезертьор. Колкото по-трудно, страшно, даже и мъчително едно нещо, толкова повече ти се струва, че си дезертьор след това. Да, а какъв си ти? Писател ли си или си лекар? Е, или ти добре, ми кажи. От кога си писател? Всъщност, писател съм осъзнат отскоро, да кажем, 7, 8, 10 години. Започнал съм да пиша. А ти спочнал още от... На 18 там, да покъл. Пиша. Всъщност, аз съм поет, който пише и проза и... Така. Поезията е бизнес, от бизнес гледна точка е крайно безперспективно начинание. Ами ето сега, благодарение на прозата, може би, моите книги с поезия се продават много добре. Алкохол е най-продаваната книга за 2010-та. Сега надявам се следващия роман да стане така за 2011-та. Става просто така не шир по потребата, която се нарича литература. От сериозните книги тя беше най-продаваната за 2010-та, така че не е съвсем загубена кауза това. Когато връщам се към тъмния период, психологията и въобще цялата ти експертиза помогна ли ти да в общуването ти с него през онея мрачни времена на алкохол, хапчета и не знам? Ама общуването с него никога не е било трудно. В смисъл... Особено след два електрошока. Какъв е проблем? Никога не е било трудно общуването с него. Въпросът е, че... Ние бяхме жизнерадостни, но измъчени хора. Да. Като почти всички в това време, което аз съм описал в алкохол. И затова алкохол е така харесвана книга, защото се познават хората моментално, когато започнат да я четат. А това е нашето поколение. Аз също съм пила, не съм била, нали, някаква такава трезвена ходеща около, значи, Галин. Просто аз го описах. Ние бяхме по чувствителен лакмус от другите. Ние страшно силно, все едно имахме такива лакмусови усилватели. Докато другите отчитат колебанията на времето, характеристиките на времето, ние ги отчетохме до такава степен, че щехме да умреме. А кой ви измъкна? Ние. Сами. Никой не може да измъкне никого. И нея, тя теб, защото, или, нали, всеки сам себе си? Ами всеки сам себе си и един друг, двамата. Но някой ще каже, Бог, нали, трябва да измъкне човек. Е, че той Бог е единствено в тебе. Това е цялата работа. Просто е да се намерят сили. По някакъв начин... То няма как и да бъде до края обяснено, но по някакъв начин намираш някакъв нещо в себе си, което да ти помогне. Да, а това може би нещо в себе си е точно. Да, а ти променяш ли се заедно с него? Не толкова. Ти не. Ти няма обидна, да, човек с революционен подход към действителността. В смисъл, аз
познавам Калин и такъв, и после друг. Ма той си е все той. Е, сигурно, да. Все едно да кажеш за някой човек, той да речем, като е болен, се променя до известна степен, дълбоко в себе си, нали си остава той. Не е друг. Леко се деформира, да кажем. Ти, как тежко описваш, може да се деформира. Да. Ти как описваш промяната? Какво спря да правиш и какво започна да правиш? Спря да пие просто. Не, това е много елементарно. Е. То, в края на краищата, ако се тръгне от идеята за някакво, както се казва в психиатрията, дезадаптивно поведение. Ще станеш лекар пак. Сигурен съм. Нали? То е толкова незначително и дребно. Важно е да се разбере на какво се дължи цялото това нещо. В началото, значи, когато човек смята живота си за натрапен и за даден му, и за това, че други са отговорни и длъжни да го направят такъв и онакъв, той винаги страда и е в позицията на едно недоволстващо дете. Цялото ни общество е от индивиди в позицията на недоволстващи деца, които се оплакват, че някой и нещо в най-голям спектър от такива причини, от Бог до държавата, нали, и до родителите, се не са ни дали нещо и не са ни осигурили нещо. А всъщност един ден трябва да станеш зрял и възрастен човек и да разбереш, че смисъла, щастието и хубавите неща в живота са ръкотворни. Ти трябва да ги създадеш сам. А това както ти спря да пушиш, разбираш, един ден решаваш сам. Еми, също за умреш ли? Не. Аз трябва и да пуша. Аз реших, че не да пия. Умра и за това спря да пуша. Живее ли ти си, искаш ли да продължиш да правиш разни неща? Но алкохол е по-голяма бездна. Не, аз не ги сравнявам, просто... Всяка бездна си е голяма бездна. Ти трябва да си включиш сам копчето в твоята глава, да го натиснеш, не мога аз да дойда да ти го натисна. Примерно, аз давам и такъв друг пример. С човека, който има една градина. Това е много добър пример и за България и българите, и за отделния човек. Нали? Като имаш една градина, която ти не харесва, защото ти е дадена един малък парцел и той е превърнат в бунище, ти общо взето нищо хубаво не правиш в него. И цял живот се оплакваш от него. Обаче, когато осъзнаеш, че той е твой и единственото нещо, което ще притежаваш, нали, тогава можеш да се захванеш, ако си свестен човек, да го обработиш и да го направиш райско место. Лив, мога българите... да предскажа следващата му метаморфоза. Тук с единия крак е в политиката. Не. Та градина и тоя образ на там ми прилича. Май там си прави, но има такова осмислене. Кажи, има ли всъщност? Политиката... Вечелите, мислиш ли? Политиката винаги се свързва с неприятни неща и... А мене неприятни неща вече не ме влечат. Стига толкова, стига толкова. Знаеш за какво се радвам? За, нали, за тебе и за Георги Господинов, като ви гледам. Предполагам, има и други. Ама вас ви познавам. Вие сте много симпатични, но има професия писател. Има вече. В смисъл, ти си писател, а от това се прехранваш, правиш някакви пари, радваш се, не ти трябва да... не знам, между някакви други работи да главно пишеш и така труд, нататък. Да. И гледате на това като на бизнес, което е много позитивно. Така е. Мисля, е позитивно, че гледате, а, да, и че има кой да ви чете и да ви купува книгите. И то винаги е било така. Имаше едно отстъпление от 20-ти на години, в които писането на книги се смяташе за налудничава, абсолютно безперспективна работа и такава, която... Но все още някои налагат мнението, идеята, че от писане нито може да се печели и ако се печели е неморално, нали? Той е слезнал си на ниско ниво. Да, принизил че и ако правиш нещо много добре, защо да не печелиш от него? Това е много странно. Трябва да променяме моделите на мислене, малко по малко. Аз не пиша мейнстрим, както го наричат, или... поп, фолк или шир потреба. Okay. Аз пиша, възможно най-сложното, което... Не, ма честно да ти кажа, сложно, и поп, фолк, нали, в тоя, там, нали, във вашата област да пишеш, то не е осъдително. То, това е професия, първо, не е осъдително, всяка друга. Но нека да направим сметка, Достоевски от колко години се продава на всички езици.
И се издава и се продава. Всяка година се издават поне 2-3 негови книги от всички сериозни издателства. Много добре са му, много са му маркетингови заглавия. Идиот, примерно. Не, твоето алкохол, да. Аз неговото идиот. Как пишеш? Къде пишеш? Затваряш ли се, отваряш? Сега ти го пишеш, а ние знаеме. Ние те виждаме често. Ама, мисля, не сме ти се обаждали, защото ти се... Там си потърваш в някакво. Оказва се, че наистина, защото човек като е съвсем сам и демоните започват да излизат от главата му и да се разхождат и му пречат, а като е в среда, където има и хора, малко повече шум, той се прибира и се затваря много добре в своите мисли. Тук да обобща, че зрителите със сигурност не разбраха, ние го виждаме Калин в един мол, в едно кафене, много често да седи на там с един лаптоп и да си пише абсолютно откъснат от всякаква. Не, аз не бях сигурна, че пише, може нещо да чете, да кажем. Но... И да. Чете и пише, и съм въобще амбулантен писател, където се спра да. И си написвам по нещо. Алкохол написах в едно друго кафене, просто защото работех като сценарист в две конкурентни телевизии и тичах от едното на другото место на Шипка и Сан Стефан. Да. Сядах, написах една глава, затова Диана Драгова извърши невероятно важна и хубава работа. Това е второто име на книга. Да. Да. Защото аз си пращах, там имаше wireless интернет, изпращах глава, изчезвах, нали? И тя след това събираше и кърпеше като Франкенштейн се едно. Събра и съживи от части едно тяло. За колко време е написан? За, ами писането от не 4 месеца, но разговорите и обсъждането и мисленето още не, някой да ти припомни все пак какво е примерно. Страшно. Да. Ти ли беше? Дали... Който част, ти гарантираш ли достоверността на случките в тази книга? Да, то, тук всичко си е така. Всичко си е така. Няма нищо почти... Е, има някои неща, които са... Но няма да кажем кои. Неизмислени, така философски интерпретации, да го кажа, но всичко се базира на нещо преживяно в цялата книга. Значи, открих за себе си, че да се изменя структурата на битието, като се пише полуизмислени неща, винаги човек използва дали по-големи, дали по-малки късчета от действителността. Но да ги пренарежда и да ги извива по такъв начин, в който те не са се случили в битието, това е много грубо нарушение. Не можеш да кажеш за един свой герой, нали, че е дърводелец, и след това, а той всъщност прототипа му да е каменоделец. Да. Ти изкривяваш битието по един много груб начин. И то се усеща и кантина, кухо и на фалш изключително много. Ти приемаш ли го за, не знам, за възроден нов човек? Мисля, за тебе има ли такава разделителна линия? За Паисий Хилендарски. Ами, ако го бяхте видяли преди 3 години, съжалявам, че не се познавахме да ви поканя, за да видите наистина, че е възроден и че е нов. Физически, да. Това най-малко. Ти кога спря да ядеш месо и въобще си смели... Преди 2 години. А, не. Аз? Преди една. Не, ма то, ти си еволюираш в някакви различни стадии. Да, човек, когато открие сладостта на това да... владее себе си в всякакви форми и не може да се спре. Искаш да си видиш предела на възможностите. Съвсем чисти стан. Ти ядеш месо? Да. Аз ям риба и пиле. Почти не ядеш друга ден. Това пак се води вегетарианско спорадично ядене на пиле. Имаше много стадии на вегетарианство. Ям и свинско. А, добре, тогава отписахте. А хора само веднъж на 3 години. А добре. Защо спря? Заради животните, хуманност? Много комплексни причини. Най-вече, че яденето на месо е някакси унизително за човек. Може да си яде месо. Тя дига вежди там. Да, вие не сте обаче, добре. Обаче, нали, що може да не ядеш месо, защо да не се качиш 200 пъла по-нависо? От една страна не участваш в убийство. От друга страна, нали, някакси ставаш по-малко агресивен. Това е страшна фикция, смисъл да ми се води този разговор. Аз мога да кажа, като не ядеш месо, защо да не следиш 200 пола по-надолу? Нали, ти кажеш 2 по-нагоре, аз мога да кажа 2 по-надолу. Да, смисъл... Не е ясно каква е посоката. Да, но, нали, ако така
обърнем посоките или посоките ги направим относителни, аз ще кажа, единственото, което не е относително, че на мене ми е по-добре, нали? Тоест, единственото не е относително, е, субективността. Това е истинското изречение. Да. Добре. Великден празнувате? Разбира се. Религиозни ли сте? Вярващи. Да. Аз съм вярващ и Ивана е вярваща, но някак си... Ама не в смисъл интимно... религиозни. Да. Нали? Православието в момента е тема, която непрекъснато ме занимава. Обаче като институция, не искам да обсъждам институциите, на такъв празник, какъвто е Великден, да се говори за човешки институции, да не мислиме за Христос, а още повече да говориме за разни празни ритуали, такива като яденето на яйца, а да не мислиме за човека на кръста, за Бог, който е богочовек и е умрял заради нас на кръста, това е малко смешно. Добре, отговори да. На въпроса дали са вярващи. Благодарим ви. Благодарим ви, че бяхте с нас. Хубава вечер, хубав празник утре. А ние продължаваме нататък с интересен разговор. Затова първо Илияна Раева, след това знаем ли как да празнуваме. Да, Илияна Раева, която има подобна на твоята история, за която ние скоро разбрахме. В смисъл, да, подобна. Не, тя е друго прераждане.